Тази медитация ще ти помогне да премахнеш фокуса от натрапливите мисли и да създадеш усещане за спокойствие, мир и хармония. Просто следвай гласа ми, дишай спокойно и позволи на ума си да намери покой. Затвори очи и намери удобно място, където никой няма да те безпокои. Почувствай тялото си, как се опира на стола или на леглото. Дишай бавно и дълбоко. Вдишвай през носа за 4 секунди. Задръж за момент и издишай бавно през устата за 6 секунди. Повтори още 2 пъти. Вдишвай през носа за 4 секунди. Задръж за момент и издишай бавно през устата. Направи го още един път. Почувствай как дишането ти става ритмично и спокойно. С всяко вдишване внасяш чиста енергия, а с всяко издишване оставяш мислите да се разсеят като облаци на вятър. Почувствай как въздухът влиза през нострите ти и изпълва гърдите ти. Наблюдавай усещанията, които се появяват, без да ги оценяш или променяш. Просто бъди тук и сега. Ако забележиш, че умът ти започва да се отклонява към натрапливи мисли, просто ги наблюдавай като страничен наблюдател. Представи си, че те са листа, които плават по повърхността на поток. Не се опитвай да ги задържаш или изтласкваш. Позволи им да продължат надолу по течението. С всяко вдишване усещай как вниманието ти се връща към настоящия момент. С всяко издишване освобождавай мислите, които се връщат към усещането за спокойствие в тялото ти. Представи си, че умът ти е като красиво, спокойно езеро. Когато мисли и тревоги възникнат, те са като малки вълнички на повърхността. Вълничките се разсейват сами, когато не ги докосваме. Почувствай как езерото се успокоява.
Сега си представи как върху повърхността на езерото пада златиста светлина. Тази светлина е топла, мека и те изпълва със спокойствие. С всяко твое вдишване тя прониква все по-дълбоко в тялото ти, а с всяко твое издишване отнася натрапливите мисли надалеч. Виж как умът ти се избистря, подобно на кристално чиста вода. Чувствай как спокойствието се разпространява във всяка клетка на твоето тяло. Повтори на ум следните утвърждения. Аз съм в безопасност тук и сега. Моите мисли не ме контролират. Аз съм техният наблюдател. Пускам всяка тревога с лекота. Умът ми е ясен, спокоен и свободен. Продължи да дишаш дълбоко, докато усещаш как тези утвърждения стават част от теб. Започни бавно да се връщаш към настоящия момент. Почувствай тялото си, ръцете, краката, тежестта на тялото ти върху повърхността, на която стои. Поеми дълбоко дъх и бавно издишай. Отвори очи, когато се чувстваш готов. Запомни, натрапливите мисли са като облаци, които минават през небето на твоя ум. Ти не си тези мисли. Ти си небето. Всеки път, когато усетиш тяхното присъствие, можеш да се върнеш към тази медитация и да намериш своя мир и баланс.